Книгата на професор Евгений Исачев „Българите са в основата на човешката цивилизация“, четвърто допълно луксозно разширено издание, 900 страници, стана голям формат, 5 кила тежи книга, 250 лева продаваме, въпреки че корища цена е по-голяма. Когато за първи път професор сподели с мен тази идея, защото аз не знаех тази книга, признавам, да, той ми показва старо издание, което наполовина е в нас в него, и си викам, ай сега македонска работа, българите в основата, ай стига, бе, къде са Шумер, къде е Вавилон, Египета, е, нали малко таков, викам се, ай сега. Има много такива хора, които постоянно твърдят. Обаче, твърдат, като се зачетеш, много бързо се промениш. С доказателства ли е на това? 900 страници, ти казвам, има. Съдържанието е 12 страници. Българите в основата на човешката цивилизация. В основата на човешката цивилизация.